Дай порт, моето момче. Дай порт. Браво. Цербер. Отка. Цербер. Браво, моето момче. Цербер. Браво. Браво, моето момче. Браво. Браво, моето момче. Браво, Цербер. Браво, Цербер. Браво, моето момче. Браво. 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 Апорт. А, моето момче. Цербер. Дай порта. Браво, моето момче. Цела. Цербер. А, моето момче. Не там, тук. Ела така, моето момче.